Ето, записаш. What the fuck? Давай. Слез долу. Скачай, бе, скачай. Сега ще мина по това и ще сляза. Отвори вратата. Аз ще отидеш да ме хвана носа в Добре. Ами, Сима! Започваме. Сима! Ако ти умреш, аз ще отварям. Той няма как да умре, бе! Шш, спокойно. А пък минаваме и тъй пък. Къде ще спази? Кажи ми, ако се връщаш, защото да се мръдна. Чакай, Симо, ти ще го съборя. Иде, бе, там стъпваме. Кристияне, какво правиш, бе? Какво, бе? Видеоклип пускаме, тапак. Нищо, де. Нищо тос. Давай. Давай. Малко е гадно да се обърнеш. Сега си ми да премести какво. Не. Чакай, как го премести? А така, и си премести целите така. Си премести си ги. А така. Давай напред сега. Дай ми на господа, това има второто и третото качване. Здрасти. Да. Той Илиан дойде. Не, бе, аз не мога. Абе, аз съм. Че ме заболяха ръцете. Още малко. Още малко остана и... Не, снимай и мене. Ама трябва първо да Чакай, Теодор. когато аз приключа, Готово. Крис снимай. Ама аз вече почнах. Аре! Чао. Манка му. Върни се от начало. И сега ще видите как Крис се връща, понеже... Али... Сега ще видите как Крис се връща, понеже малко оплескахте нещата. Да. И когато се върне, можеш вече да снимаш него. Нали? Ох, виж, че така... Теодор не го изтрах, бе! Теодор не го изтрах, пък не го ще го изтрах. Първия път, аз колко път ми ще страх? Първия път направо. Просто... Ето, сега можеш да снимаш Крис. Ще направо като Теодор. Не дей. Казвам, че не дей. Повярвай ми. Беркане, после вас снимай мене. Че едва ми се качваше. Ама ни да стига се качвам. Гледай, слизане. Да. Теодоре, после слез. Заболява супер много тук. Нормално. Хайде. Заболява и крака даже. Бергане, после ще снимаш ли мене? Добре, всичките ще я снимам, ако искат, ако трябва. За да не се умориш. Що е? Защото гръкът е много мъблю. Казваш в YouTube, Бергане, да се създа за тебе. Ако искаш. Ако го намериш. Абе, Бергане, как се казваш? Бергане, а не Бергане. Теодоре, как се казваш в YouTube? Айде си викаме с YouTube имената, да не знаеш. Чакай, брат, аз нямам канал, ама ще си направя. Ще правя такива подобни работи тук. О, брат, ясно, и аз имам канал за тема. После да Бергаш да снима как да сме ходим до терасата. О, да, ще снимам там, ще снимам. Да, как? Ей, тук имаме. Бергане, снимай мене. Чакай, бе. И Крис, дами и господа, достигна до своята точка. Ама ти не ми е крайната точка, ти. Бергане, Готово. хора, после си... Кристиян се качи. Сега ти Иляне. Ела след мене да им покажем на хората откъде ще ходим. Добре. Бергане, ела. Ей, тук ходим на той. Пак, да, мене пък не ме е пак. Отрепи ме. Добре, виждате Илиан се опитва за едно нещо. Ще скочи на колата, брат. Не. Май там скачам.
брат! Кристияне! Скача в колата той! Скача вътре в колата той! Е, тая е червената! Това е Меркери, знаеш колко струва? Много не. О, не бе, той е най-малко 10 000 бе! Пак ли погъсва, Миналия път падах по гъс, беше много полезно. Къде падна сега? Падах ето така. О, много добре. Чакай, ще дойде ли пак да им прави топ? Знаеш колко Крис седи и скача? Седи и скача. Не, значи, да, така. Ама по крака направи, по крака. Ако искаш да направиш. Върках се. Точно това ще не мога да Така седни сега. Седни. мога ти казах. Не бе, скачай с крака. Не, Крис седни. Ай, скачай, бе, Крис. Така. Абонирай се за мен. Те първо се зад канала. Ти ще кажа името накрая, бе. И ти ще кажеш името накрая. Кой спиш ка ти, бе? Майка ти кой? Тай мълчи така. Добре, Крис, само седи. Мъкни си крака и седи. Да, те скоро ще ми пречат. Крис, аз да се абонирам ли с тебе? Крис. Семи! О, разгеле щеш да падна, мамо. Аз до сега имам най-много абонажи. Не се обиждайте, ма. Може да ви направя реклама. Крисо!